Нека заедно посрещнем непознат номер 9. Представям ви Ивелин. Ивелин е роден във Варна, което е още едно доказателство, освен мен самата, че в този град се раждат само талантливи хора. В момента е актьор в школата на Иван Радев, има роли в няколко варненски представления и вече снима собствени късометражни филми. Мечтата му обаче е не само да бъде на сцена и пред камерите, а някой ден да режисира свои собствени пълнометражни филми. Поздравления, да му пожелаем успех! И така, след като се запознахме с Ивелин, Искра и Деляна, какви са вашите размишления? Разбирам, че е актьор в школа. Имам някакво допускане, че, например, че не е приет в някаква година. Или че още не е кандидатствал. Или че още не е кандидатствал. Аз мисля, че е много млад. Не, определено е млад. Аз определено мисля, че е под 20. Със сигурност. Много под 20, да. Давай, колко искаш? 18? 19? Така ли си? 18-19, аз съм там. 18 години, първоначално решение. Добре, момичета, благодаря ви. Отбор Ути и Росен. Една малка корекция да нанеса. Да. Относно варненското начало на Вселената. Освен този млад талант, освен теб, разбира се, аз също се числя в голямото семейство на Варна. Просто причина, че театъра във Варна е кръстен на моят прадядо. И Стоян Бъчваров е част от моята фамилия, въпреки че той самия не е варненец, но е основал театъра там. Пожелавам му един ден да излезе на тази сцена и да стъпи така по стъпките на онези велики български актьори. Между другото, много от нашите колеги са започнали кариерите си от прекрасните колективи на Варненския театър, така че мога само да го пожелая. Аплодисменти за Варненския театър. За Варна! Всички мечти говорят за един млад човек. Със сигурност в 8-ми клас имах същата прическа. Ама едно към едно. Разбираш ли? Така че беше модерна точно тези години. Но и сега си по-нисък от него. И на килограми съм по-малък. Очаквам вашето първо предположение. Логично е да е на 18, защото в следващата година ще е негова стартираща за... Нека с 18. Нека с 18. И вие давате 18 години първоначално предположение. Добре. Имате право на един ключ. Отбор Искра и Деляна го избират на лотариен принцип. Спомен. Нека да чуем споменът на Ивелин. Бях на 10, когато Варна стана европейска младежка столица. Искра и Деляна. Да отговориш. Това е подсказка за теб. Това е подсказка за теб. Ами, така е, но на мен не ми дават пък аз да ви подсказвам. Не питам съсед, имам колежка от Варна. Тя всичко ми разказва за всички и за всичко. Дали не ми е казвала и за това нещо, но дали съм я слушала... Аз съм била във Варненския театър, ма доста отдавна и нямам връзка такава. Европейска. Добре, оставям ви да изпаднете в спомени за миналото. Ути, Росен. Лично ние сме си избрали възрастта, твърди сме. Няма да... Вие сте твърди? Няма да мърдате. Добре, това внимавайте да не им подскажете. Давам ви 15 секунди. Отбор Ути и Росен. Какво е вашето финално предположение? Колкото и първото. Колкото и първото, ние не мърдат. Вие си останахте на 18. Да, не мога да върна спомена си кога е била младежката асамблея. Добре. Така че си оставаме на 18 години. Искра и Деляна. Ние също останахме на 18. Да, мислехме да свалим малко, но останахме на 18. Добре. Ако нямаше пари включени в играта, щяхме да свалим, но малко уместно да рискуваме. Чисто комерциално подход. Чисто комерциално. Винаги. И така, нека да се обърнем към Ивелин и да го попитаме. Ивелине, отговорете ни само с да или не. На 18 години ли сте? Да. Да? Поздравления и за двата отбора!
години! Какво ви става? Абсолютно безгрешни сте вече. Започвате да мислите по един и същи начин. Следващото предаване пак ще сме ние. Да. Добре. Ставаме само ние тук. Добре. Давай следващия. Давай го следващия. Нека да изпратим Ивелин с силни аплодисменти. Благодарим ти за това.